Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси и в тази сесия ще разгледам темата, която повдига Иво Иванов, а тя е Нико Хилкенберг. Защо Нико Хилкенберг бе пренебрегнат през последните години от топ-отборите? Ще го видим ли най-после в някой от тях? Какво се случи с него? След победата му в Люман, естествено, че интереса към германския пилот е по-голям. Наистина, как точно се развиха събитията около Нико през последните години и как той от един абсолютно безспорен талант, такъв какъвто беше представлявайки Германия в сериите A1GP, в крайна сметка не успяхме да го видим в някои от големите отбори. Една много дълга и много интересна тема общо за развитието на формулата. Значи, това, което мога да кажа със сигурност по въпроса е, че Нико загуби страшно много от раздялата си с Вили Вебер. Знаете, че след Михаел Шумахер, практически пилота, с който работеше най-близко Вили Вебер, този прочут менеджер в крайна сметка във Формула 1, бе именно Нико Хилкенберг. Отсъствието на Вили Вебер около Нико, липсата на достатъчно големи спонсори, естествено е, че не позволи в голяма степен неговата кариера да се развива така стремглаво, както това се очакваше. Дори в началото, когато започна в Уилямс, аз си спомням, ние сме говорихме тогава с него в Барселона, много хубав разговор беше една от вечерите още на тестовете, след това и в Заубер. Просто между онзи Нико, който имаше в началото на присъствието си във Формула 1 и примерно Нико от последните две години, има разлика от гледна точка на това, че някак си и самият той свикна с това, че резултатите му не са тези, които той смяташе, че трябва да бъдат още в началото на кариерата му. Те са постоянни добри са, но когато си в Заубер и в Форс Индия, може да си най-талантливия пилот, когато си след 10-та позиция, просто няма особено голямо значение какви обиколки правиш в колоната, или си 7-ми и 8-ми дори. Просто факта, че не успя някакси нещата така се стекоха, че той не успя да влезе в Ферари, влизането на Кими Райконен, например, в Ферари от Лотус, в огромна степен повлия негативно на възможността именно Нико да стане съотборник на Фернандо Алонсо. Просто много неприятно бе това стечение на обстоятелствата и наслагвайки няколко фактора, отсъствието на силен менеджерски екип, липсата на достатъчно спонсори и резултати, които са в така по слабите отбори, да кажем, или отборите в средата на класирането, доведе до това, че Нико изпадна от полезрението на менеджерите. Да, сега със сигурност, след победата в Люман, след равномерното му хубаво, блестящо каране, мисля, че отново в огромна степен мнозина ще се замислят за това дали той не е една прекрасна опция. Например, ако всичко това, което се говори в падока, че Кими Райко нещо освободи място за Валтери Ботас, мястото на Валтери Ботас в Уилямс остава свободно. И още един въпрос, пак свързан с темата Люман, който е на Галин Карлов, който се интересува за сравнение между Формула 1 и автомобилите от Люман в MLP 1 категорията, прототипите, които са с над 1000 конски сили, дали те не са вече технологично по-съвършени от Формула 1. Определено, в много отношения тези автомобили изпреварват Формула 1 и то значително в страшно много компоненти и в начина си на движение, и в технологиите, и в скоростта, и в какво ли не. Просто наистина в Люман с промените на правилата, с интереса, който успяха да генерират обратно към компаниите, към публиката и всичко останало, направиха спорта достатъчно привлекателен. Но пак, ако се върнем назад в годините, защото хората много обичат да сравняват и да казват, но тя формулата не е както едно време. Ми, в огромна степен Люман се връща към това, което беше някога. Люман в началото на 80-те години, през 70-те години, през 60-те години, това беше състезание, което в огромна степен генерираше такъв интерес, какъвто има и сега, по-голям от всяко едно отделно гран-при. Автомобилите бяха по-бързи, Porsche 917, например, или 956 или каквото и да вземем от тези велики автомобили или Jaguar Type D, да речем. Това са коли, които изпреварват болидите от формулата по същото време. Така че пак не е някаква кой знае каква новост. Просто има една цикличност в развитието и за мен просто в
Люман, отново нещата са в правилна посока. След онази криза, за която пак повлия Бърния Кълста, нещата тръгнаха в една позитивна посока на развитие. Като технологии, автомобилите са много интересни. Ние се стараем в списанието. През последните 3 месеца представихме поне 3 или 4 от топ автомобилите. Тези, които се състезаваха с по-подробни характеристики и някои от нещата, както при Nissan, например, тяхната хибридна система, така или иначе не успя да проработи изобщо. Тъй, че интересна е техниката и смятам, че ще става още по-интересна през следващите години. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.